Категорията голямо предприятие, наградата печели Витя Аутомотив, България. Господин Христо Христов, управител на Витя Аутомотив България, е на сцената, за да получи наградата. Статуетката се казва Слава и е на скулптора Александър Пройнов. Уважаеми господин президент, уважаеми господин Курт, господин посланник, уважаеми гости. Изключително сме радостни и горди с наградата, която получихме. Тя е знак на признание за нашите близо 10 години усилени труд в направление на това да докажем, че една германска инвестиция може да се случи в България и то много успешно, до ниво, в което да я удвоим, и да докажем, че има едно изключително добро съвместяване между българските манталитет, разбиране и немският манталитет и възможности за съвместен бизнес. Und der Gewinner in der Kategorie kleines und mittleres Unternehmen ist die Firma AMK Antriebs- und Steuerungstechnik GmbH. Herzlichen Glückwunsch. Господин Калян Иванов, управител на АМК за движеща и управляваща техника ЕОД, получава наградата. Wir möchten uns als Führungsmannschaft der Firma AMK bedanken für diese große Auszeichnung. Sie hat eine sehr große Bedeutung für uns, für unsere Mannschaft, für unsere Mitarbeiter und zeigt, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Wir verfolgen in den letzten 20 Jahren die Vision und das Motto von unseren Firmengründers, Herr Dr. Arnold Müller, und nämlich alles Denkbare ist machbar. Vielen Dank. Gewinner in der Kategorie Soziales Engagement ist die Firma Lidl Bulgarien EOOD und KKD. Наградата получи госпожа Милена Драгийска-Денчева, управител на Lidl България. Голяма искрена е радостта ни, че точно в тази категория журито е удостоило нашите дългогодишни усилия и вътрешно убеждение за ролята, която има българския бизнес. 2017 беше една силна година за Lidl и в икономическо отношение. Открихме втория си логистичен център, в който инвестирахме над 80 милиона лева. Открихме общо за страната близо 500 нови работни места, модерни, високоплатени. Но всъщност голямата ни радост за тази награда е, че както представи и визитката на подкрепените проекти, всъщност доказваме, че българският бизнес може да генерира печалба по отговорен начин и да връща към обществото. Gewinner in der Kategorie Innovationen ist die Firma Elprom Troja. Моля на сцената да заповяда господин Младен Петков, изпълнителен директор на Елпром Троян, да получи награда. За нас е изключителна чест да получим наградата на германската икономика. Това е огромно признание за нашия труд. Преди всичко бих искала да благодаря на екипа на Елпром Троян. Хората, които вървят по стъпките на пионерите, които преди повече от 70 години основаха Елпром Троян и положиха основите на машиностроенето не само в Троян, но и в България. Днес ние черпим вдъхновение от тези хора и създаваме бъдещето. Това, което е индустриална революция 4.0.